прикритието на частна собственост в апартаментни комплекси ще бъдат обложени с допълнителен, с нов данък. Всъщност това е стария данък, данък по закона за местните данъци и такси, с местен данък, който да направи така, че държавата да получава приходи от тая търговска дейност, която към момента е в сивия сектор, тя е нерегламентирана и носи щети не само от несъбрани данъци, а носи щети и по отношение на конкурентната среда, тъй като тя лишава собствениците на регистрирани хотели с категоризации и с всички необходими изисквания да реализират приходи, каквито имат право да реализират. С други думи, този, който инвестира, не печели, а печели този, който заобикаля закона. На това трябва да се сложи край.